На Европейското първенство по кикбокс за кадети до 19 години в Езоло националите ни спечелиха общо 79 медала, от които 24 златни, 22 сребърни и 33 бронза. Златни медали в своите стилове и категории донесоха следните български кикбоксьори: Борис Деспотов, двукратен европейски шампион; Иван Велев, също двукратен европейски шампион; Артем Калиев, Габриел Чергански, Даниел Маринков, Калоян Трайков, Марти Димитров, Мартин Пачов, Преслав Георгиев, Радостин Любенов, Стефан Прокопов и Симеон Любомиров. При кадетките шампионки станаха Александра Милушева, Дарина Богданова, Еми Данова, Изабела Иванова, Калина Спирова, Моника Стоянова, Никол Мартинова, Райна Дунчева и Хелин Хасан. Отборна титла спечелиха момичетата в стил Point Fighting в състав Аделина Накова, Дарина Богданова, Елизабет Иванова и Райна Дунчева. Сребърни медалисти отборно при кадети, също в стил Point Fighting, станаха Антон Василев, Борис Петков, Даниел Русанов и Владимир Цветков. С бронз отборно при кадетките, също в стил Point Fighting, се окичиха Велислава Желямова, Ивайла Цветанова, Лъчезара Иванова и Рая Маринова. България зае 5-то място в класирането по медали след лидера Великобритания. Втори са представителите на Унгария, трети станаха кикбоксьорите на домакина Италия, а четвърти се наредиха поляците. На първенството в Езоло участваха 41 държави и 1849 състезатели, които излязоха на ринга и татамитата в общо 2396 ентрита. Националният треньор на България Владимир Вълев бе отличен с наградата за най-добър треньор в направление ринг на първенството. Двамата български рефери Бисер Георгиев и Христо Маринов получиха лиценз за по-високата категория Б. Освен 24-те европейски шампиони, страната ни успя за първи път в историята на кикбокса към ВАКО да спечели домакинство на световно първенство за кадети до 19 години. Шампионатът ще се проведе през 2026 година в град Пловдив, спортна зала Колодрума, от 21 до 30 август. Президентът на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай Галин Димов влезе в борда на директорите на Европейската федерация ВАКО Юроп.